Здравейте, книжни любители! Понеже съм човек, който си държи на думата, казахте, че искате да поговоря малко за роментазито. Ето ме и мен с моето роментази видео. Това ще бъде нещо като ултимативен роментази гайд, като в началото естествено ще започна с малко теоретична обосновка. Настанете се удобно, вземете си топла или студена напитка, каквото предпочитате и да започваме. В един от коментарите към едно по-предишно мое видео, в което говорих за любими мои фентази поредици, от така нареченото хай фентази, стана дума за така необоснования хейт към роментазито като жанр. И сега ще ви кажа моите 5 цента по темата. Като имате предвид, че аз съм човек с докторска степен, в полето му на интереси, освен популярната култура за различни целеви аудитории, един от изследователските ми интереси е свързан с така наречените женски движения. Тоест, аз виждам мизогиния и нужда от феминизъм на практика навсякъде. Това просто да го имате предвид като рамка и защо все отивам в една посока, като нещата, които аз ви казвам, се базират както на мои лични наблюдения, така съм ги открила в хода на разни изследвания, които съм писала. Преди обаче, защото в момента да ви кажа, не пише изследвания, по-скоро трябва да си превърна дисертацията в книга, но това го прокрастинирам и въобще е тема, по която не искам да говоря. Та да, правилно сте забелязали, че роментазито отнася много хейт. Както от мъже, които смятат, че това са женски книги, така и от жени. Включително аз бях получила някакви хейтерски коментари, че съм, какво беше, роментази BookTok Girl и това беше казано с цел да ме засегне, макар да не са използвани експлицитни обидни думи. И аз мисля, на базата на моя личен опит и на базата на това, което съм чела и на базата на моите изследователски интереси, че този излишен хейт се базира само единствено на чиста и проста мизогиния или женомраство. Защото какво всъщност се характеризира, какво характеризира едното роментази? Ами, че съчетава два жанра, които са много популярни и имат доста фенове през годините, а именно романтичния жанр, който е огромна индустрия. Знаете, страшно много книги се издават в романтичния жанр всяка година и има много читатели на този жанр, които са, да, в основата си жени. И фентазито, което ни представя възможност да избягаме от света, което ни дава възможност да видим как злото бива победено отново и отново, как лошите се получават заслуженото и някак си хем е бягство от реалността, хем може да има овластяващ ефект, т.е. да ни помогне да видим някакви несправедливости в истинския живот и да намерим някакъв начин да се борим срещу тях. Та роментазито съчетава тези две неща. Вече кое ще има превес, любовните отношения или фентази аспекта, зависи от самата книга, зависи от самия автор. Като цяло аз съм читател, който предпочита фентазито да има превес, но любовните отношения да са там. Тоест, аз растях, обичайки фентазито като жанр и това ми е в момента един от любимите жанрове, но винаги ми е липсвала любовта. Аз съм като Тери от Brooklyn Nine-Nine. Аз обичам любовта, обичам да чета за такива отношения. Съответно, когато се появи нещо като роментази, направо бях на седмото небе, защото най-сетне две любими за мен неща се съчетават в едно. И защо мисля, че мизогинията е основната причина, както и интернализираната мизогиния, впрочем, т.е. това е женомраството, което самата жена има, но някак си остава сляпа за него. Защото това е жанр, който основно се пише от жени. Сега няма какво да се лъжим. Пише се от жени за жени и откакто това почна да се случва и се появяват все повече и все повече авторки, които пишат такъв тип книги и почна да става успешно, някакси в момента, в който жените почнат да го правят, нали, то не е толкова професионално и по-неистинско един вид. Не е някакъв валиден начин, по който да си прекарваш времето. Повърхностно е такова женско, нали? Не е хай фентази. Нищо, че откакто се случва, нали, този подем в роментазито, доста мъже-писатели също включват любов под една или друга форма в своите книги, еволюират, но някакси, нали, Брандън Сандърсън, като пише за любов, отварям една скоба, аз обожавам Брандън Сандърсън и книгите му, а то не е роментази, защото го пише той. Но ако жена писател пише фентази, в което има, нали, някаква любов, визирам примерно Алхимизиране и Сен Линю, Годриц го класифицира като роментази. Ето за това говоря. Сега роментазито е жанр като всеки друг. Това какво означава? Означава, че има примери както за добри попадения в този жанр, т.е. книги, които са добре написани, с доста развити герои, развит свят, които чисто литературно си имат немалка стойност. Но има и книги, които не са добри.
не са добри по никакъв начин. И дали заслужено, дали не стават популярни, няма да се впускам сега в такава дискусия, но просто е факт. Само, че като имаме примери, да речем, за добър трилър и за по-букулчав трилър, нали, това някак си не става на въпрос, просто се приема като част нормална от жанровата литература, но ако се случи в роментазито, се дава за пример, ето, роментази, писателите и читателите са тъпи, те не могат да пишат, съответно не могат да четат, за тях не е важно качеството и така, и така, и така, и така. Някакси се започва, нали, този тип негативна конотация. Друго нещо, с което се характеризират роментази книгите, поне тези, които аз харесвам, но мисля, че повечето, е, че мъжкият персонаж е буквално обсебен от жената. И той ще изгори света за нея. Всички сме гледали меметата, всички се сещаме за такъв тип книги. Той поставя нея на първо място, над всичко, дори над себе си. Би се жертвал за нея, би убил за нея, би направил абсолютно всичко за нея. За него тя е съвършена, тя е неговото божество. Той буквално я третира така. Нейното удоволствие включително също е най-важното. Защото в един момент, особено младите жени, които са много impressionable, нали, четат го това и казват, но чакай малко, аз не искам да се задоволявам с по-малко. И да, може би не всеки мъж, който срещате, ще бъде богат наследник, крал, принц, милиардер и така нататък. Но със сигурност е постижимо да искате от него да ви третира като кралицата, каквато сте. Естествено, това не значи просто да ви купува неща, а това значи наистина за него вие да сте важна, да не сте просто някакъв предмет. И мога да ви кажа, че това е напълно постижимо, защото аз имам щастието да съм намерила такъв човек до себе си в личния си живот и виждам, че има такива мъже. И не виждам нищо лошо, защо в книгите да не се пише за тях, защо да не се нормализира един мъж, който е толкова влюбен в жената пред него, че би дал всичко за нея. Защо това да е лошо послание? Аз не мисля, мисля, че колкото по-високи са ни стандартите за партньора, който искаме до себе си, толкова по-малък е шанса да попаднем в някаква токсична връзка, където да бъдем използвани, потъпквани и така нататък. Всъщност, ако хванете някои роментазита, те деконструират точно това. Едно от най-популярните роментазита, кое е? Двор от рози и бодли на Сара Джей Мас. И какво се случва тук? Фейра открива, че някак си е станала във връзка с насилник и намира своя път към свободата и буквално разцъфва след като се махне от Тамлин. И това защо да е лошо послание? Друго едно роментази, което също получава много хейт, е Позлатена пленница на Рейвън Кенеди. В първите 3 книги тя е жертва на груминг от един владетел, който я използва за собствените си цели, само че до толкова я е изманипулирал, че тя си мисли, че това е любов. И постепенно тя буквално бяга от оковите на това нещо и почва да вижда нещата с трезви очи. И тази книга го деконструира това поведение, показва много точно механизмите на груминга, начина по който жертвата почва да мисли сама за себе си и за света около нея и после какъв процес преминава, когато постепенно почва да вижда всъщност механизмите, по които е манипулирана, колко е трудно да скъса синджира, буквално и преносно, защото нали, това е целият и съзнателен живот и това й е формирало мислите, какво ниско самочувствие има, как вярва на грумъра си, на всяка една негова дума и колко е трудно всъщност, дори като има вече преки доказателства, че той не е добър за нея и я третира ужасно, пак е трудно да скъсаш синджира. И колко освобождаващо може да бъде, когато най-накрая го направиш и почнеш да виждаш нещата по истинския начин, такива каквито са. И аз не мисля, че това е лошо послание. Това е чудесно послание, както за жени, така и за мъже, но някакси от край време в популярната култура и не само, нали, женското удоволствие и комфорт да са на преден план не е хубаво. Нали, не е готино. Неудобно ни е да го виждаме. И аз питам защо. За мен романтазито е в най-висша форма феминистична литература, защото показва на жените, че има и друг начин, че могат да бъдат обгрижвани, че могат да бъдат важни за някого. И така, естествено, жанра не е без проблеми. Сега също имам проблем с един вид телесен тип, за който се пише в романтазито, както за женските тела, така и за мъжките. Нали, няма как всички да сме 1,50 м, супер слаби, но видиш ли да можем да победим мечка в двубой. Сега това е нереалистично. Както няма как всеки нали, да бъде 2 метра с плочки и не знам си какво. Но да речем, че това си е по някакъв начин минус на жанра, плюс че те опитват да го оправдаят това, като използват елфи в главната роля, така че да изглежда по-believable. Изключение може би е Зейдан от Четвърто крило.
Но за мен романтазито получава хейта, който получава, заради някои по-лоши примери от този жанр, т.е. книги, които обективно не са много добри, но са станали популярни и всички съдят за жанра като цяло по тях. И защото е много некомфортно, че женското удоволствие е на преден план и защото това е жанр, който основно се пише от жени за жени. И като всяко нещо в този един патриархален свят, в който живеем в същността си, такива неща по правило са с пеjoративно значение. Това са моите 5 копейки по темата за романтазито. Повтарям се, но пак искам да ви кажа, има примери за добри книги, има примери и за лоши книги в този жанр. И това е характерно не само за романтазито, но и за жанра като цяло. Не мисля, че има нещо лошо да се наслаждаваш на романтазито. Мисля обаче, че е хубаво да го обмисляме доколкото ни е възможно. Тоест, аз мятам, че към всяка една книга, без значение от жанра, може да се подходи аналитично и това по някакъв начин да ни развие мисленето, да ни развие като хора и да ни обогати гледната точка, да ни направи по-емпатични. Така че да, може да се направи и към романтазито. Сега тук съм ви подготвила една купчинка книги романтази, които аз харесвам и които бих препоръчала за различен тип читатели. Тоест, дали ще бъдат спайси или няма да бъдат спайси. Като първо искам да сложим на една страна най-популярната, може би, книга от жанра, а именно Двор от рози и бодли. Това е поредицата на Сара Джей Маз за дворовете, така наречената. Тази книга защо е толкова популярна? Защото резонира на много хора, на много жени, защото е написана по много лесно смилаем начин, няма твърде сложно светостроене, но тя е помогнала на много хора да се върнат към четенето отново като възрастни, включително и на мен в един тежък период по време на майчинството, когато бях забравила общо взето за себе си какво аз обичам. Тази книга ми беше като wake-up call. Но ако вие сте някой, който чете дългогодишно и то фентази книги, сега тази не би ви впечатлила особено. Но пък, ако никога не сте чели романтази, ми се струва добро начало, защото тази книга горе-долу представя по много добър начин баланса, който, да речем, някой като мен харесва в фентази срещу романтази, т.е. има достатъчно фентази свят, но и достатъчно много взаимоотношения между героите. Така че ако нямате много читателски опит с фентазито особено, това е добро начало, но ако сте чели много, вероятно ще останете разочаровани и ще сте такива, защо тази книга е толкова хайпната? Но ето, аз ви казах защо е толкова хайпната. Защото резонира на много читатели и защото на много е помогнала да се върнат отново към магията на четенето. Тоест тя е по-семпличка, няма кой знае колко сложни неща и да, тези книги са си спайси, случват се, имаме експлицитни сексуални сцени, като тези на Сара, да ви кажа, са доста така ванила в сравнение на някои други и от този жанр, и от други жанрове, така че това ще ви кажа за Двор от рози и бодли. Сега, какви книги мога да ви препоръчам, ако вие не сте фенове на спайс или ако сте малки? Защото супер спайси книгите, няма какво да се лъжам, те са подходящи за читатели 18+. Аз знам, че малките също четат, макар да не е подходящо за тях, но все пак, ако искате някакво романтази да четете и не искате спайс по една или друга причина, сега ще ви препоръчам една купчинка. Аз много харесвам на Лоран Робъртс тази поредица за Безсилна, един дисклеймър, от всяка една книга ще ви показвам само по първата от поредицата, защото не ми се вади всичките томове. Тя е вече завършена поредица, мисля, че на български излязоха всички книги, без новелите, но те новелите са някакъв бонус, т.е. те реално не ви дават гледна точка за наратива, те просто ви дават възможност да опознаете определени герои. Тази поредица на мен лично много ми харесва. Тя си е класическо романтази, защото тук превес имат отношенията и напрежението между героите и как те го преодоляват, бидейки поставени в доста несправедлива ситуация. Книгата е много силно вдъхновена от Игрите на глада и Алена кралица на Виктория Евиард, така че ако сте ги чели тези, това тук може да малко да ви подразни. Но ако го четете така като табула раза, вероятно няма да го хванете и няма толкова да ви подразни. Доста семпличка история, много приятно пише Лоран Робърт също така. Ангажира ви вниманието, има много готини реплики, но една от основните критики към тази поредица, и аз мисля, че си е валидна критика, е, че е много тропи. Тоест всичките тропи в романтази, общо взето ги виждате в първите 20-30 страници. Така че пак казвам, ако имате много читателски опит, това може да ви подразни, да не ви хареса, но ако сте млад човек, който не е чел много и се чуди по какво да се обсеби, тази поредица ми се струва идеална, защото наистина има потенциал човек да се обсеби от нея.
Но няма проблеми, защото към момента са излезли всички книги, така че спокойно можете да си се обсебвате. Друга завършена романтази дилогия, която аз много харесвам и както казах, тя е завършена и с само 2 книги. Това е на Ребека Рос "Божествени съперници". Тук ви показвам първата книга "Божествени съперници", втората е "Безмилостни обети", като тя е по-скоро любовна, като тук фентазито е фон, но някакси не е много добре развито. Обстановката е по-скоро като в град от Първата световна война. Аз мисля, има пистолети, има такъв тип оръжия и нали, фентази света, в който се развива действието е, че 2 божества воюват, само че не директно, ами чрез хората, които ги почитат и все едно военна обстановка, разбирате ли, това искам да ви кажа. Няма толкова много магия, така че тук превес взема военната обстановка и отношенията между хората. Тя е много нежна, много красива, много чиста, една истинска любов между хора, които се влюбват един в друг, нали, за първи път и са млади, и божествени съперници предполага, че те са съперници, т.е. не са врагове. В началото ги срещаме как работят в един вестник и наистина си съперничат, но постепенно, чрез едни вълшебни писма, които си пишат, започват да развиват чувства един към друг, без да знаят, че другия е въпросния съперник. И това е много готино. Естествено, накрая книгата завършва по един доста брутален начин, отворен край, за да може човек веднага да започне втората, но няма проблем, защото тя е излязла. Така че ако още не сте много сигурни за фентази аспекта, но ви се чете нещо по-магическо, препоръчвам ви тази. Мисля, че нямаше спайс. Сега да не ви излъжа, но нямам спомен за пикантни сцени, така че пак бих казала, че е подходяща за по-млади хора и за такива, които не обичат спайси четивата. Друга фентази дилогия, която искам да ви препоръчам, пак е от каталога на издателство Orange Books, но за съжаление е излязла само първата книга. Втората я очакваме на английски през април месец, на български не знам кога, но се надявам да не ни кара много да чакаме. Това е "Сделката на розата" на Саша Пейтън Смит. Сравняват я с предаването "Ергенът" и има много общо. Сега ще ви кажа какво е то. Тук действието се развива все едно в Англия, регентска Англия, само че кралицата е елфа, кралицата е фея. Така че ако сте се чудили, боже, какво ще стане, ако кралицата на Англия е фея, ами прочетете книгата и ще видите, която сключва сделки с момичетата, които правят дебюта си в обществото, като иска за награда някакви много случайни на пръв поглед неща. Примерно вече момичето да няма ногти на краката, някакви такива странни работи. Тук феите са представени много като елфите в "Жестокия принц", т.е. малко са крипи, уж не могат да лъжат, сключват сделки, които са кървави всъщност, и е много интересно. А каква е частта с Ергена? Ами частта с Ергена е, че кралицата търси съпруга за своя син и принц, който също е елф или фея, не съм сигурна как беше в този български превод, като за целта приема 20 и няколко момичета в двореца си, които трябва да минат различни изпитания, и от тези 26, мисля, че бяха, ще избере съпруга за принцата. Това е момента с Ергена. Интересна е, има малко кървави сцени, защото тия изпитания, на които ги подлага кралицата, в един момент малко ескалират и стават една идея по-брутални, отколкото би очаквал човек. Но като цяло е много интересна, няма спайс и чакаме втора книга. Това е единствения минус. Така че на ваше място аз бих си я взела и бих изчакала поне април, преди да я прочета, за да не трябва да чакаме твърде дълго за следващата книга. И последната Low Spice фентази книга, т.е. тя няма никакъв спайс, която бих ви препоръчала, е от любимия ми Брандън Сандерсън. И аз тук няма да се водя от джендъра и ви казвам, това си е роментази, какво като той го е писал. Това е самостоятелно фентази, като вдъхновението на Брандън да напише тази книга е филмът Princess Bride, и в посвещението той пише, че я е написал специално заради жена му, защото жена му се оказва, че от години го врънка да включва повече любов в историите, които пише, и нали, чрез стрес той сега това го прави. Разказва се за това момиченце Трес, което е съвсем обикновено, обаче момчето, в което е влюбена, тя е, нали, простолюдието, той е нещо като аристократ, е отвлечен и тя тръгва в един кораб и отива да го търси. Историята е разказана от гледната точка на Хойт, ама той в началото не помни, че е Хойт, е много смешна. Има също така много красиви илюстрации и тъй като действието се развива, нали, на кораб, е с доста така сериозни пиратски вайбове. Така че, предвид, че тук основното е любовта и отношенията и тя е движеща сила, да, аз бих казала, че може да го класифицираме като роментази. Това все пак е Брандън Сандерсън, така че няма абсолютно никакъв спайс. Подходяща е за млади читатели и също така е подходяща и като въвеждаща книга в вселената Космера, защото добре ви дава някаква представа как пише Брандън, как си изгражда героите, как си изгражда световете, нали, и да видите дали въобще, ето това е много яка картина, дали въобще неговия стил е за вас. Това издание е много красиво. Това са ми едни от любимите роментазита.
Искам да спомена няколко, които обаче не съм показала, защото ги нямам при мен физически. Аз много харесвам Рейчел Гилик. При нея има малко спайс, но не е твърде много. Много обичам дилогията за краля пастир, който беше един тъмен прозорец и две преплетени корони. Ако още не сте ги чели, да горещо ви ги препоръчам, но да знаете, тя пише по-така крипи, готически книги и при нея съотношението фентази и любов е идеално, т.е. фентазито взема превес и то много сериозен, като тя използва момента да критикува някакъв сериозен социален проблем и вече в рамките на това, нали, се развиват отношенията между героите, като в един тъмен прозорец на преден план са една двойка, а в две преплетени корони е друга двойка. Магическите системи, които Рейчел Гилик измисля, също са много интересни, за мен са уникални. Аз не съм виждала друг път такива, така че препоръчвам, но е специфична. Аз сега съм чела наскоро и Рицарят и нощната пеперуда, всъщност не много наскоро, прочетох я като излезе миналия май месец. И тук страдаме, защото тя също ще е дилогия, но втората книга, кога ще се очакваше, може би септември, сега малко така виси от скалата. Но да, Рейчел Гилик ви я препоръчвам. Ако харесвате повече фентази, ако харесвате готическо фентази, ако нямате против, малко спайс, но не твърде много. Друга, доста спайси, по моите стандарти, които, нали, са субективни, фентази поредица, която бих ви препоръчала, това е на Сара Джей Мас Лунатион. Сложила съм си този стикер от българската илюстраторка Айви Гвендолин, защото надписа Дом на пръсти кръв, който беше с едни златни такива на тази книга, се изтри. И това ме дразнеше и си лепнах картинката. Това е Urban Fantasy от Сара Джей Мас, завършена трилогия. Дом на пръсти кръв е първа книга, Дом на небеса и дихание е втора книга, третата беше House of Flame and Shadow. Дом на огън и сянка, нещо такова беше. Първата книга, тази, е абсолютно гениална. Това е за мен най-добрата книга на Сара, защото като повествование, като неща, които се случват, като обрати, няма равна. Но много хора се оплакват, че, нали, тук им идва твърде много world-building и че е имало инфодъмпинг. И сега може да бъде вярно. Тоест, има го това нещо. Така че, ако примерно сте чели на Сара само Дворовете и в един момент отидете тука, малко ще се шокирате, защото наистина светостроенето е доста сериозно и да, има малко инфодъмпинг, но за мен не беше проблем, защото аз си обичам фентазито и си чета от години, както вече казах, така че аз инфодъмпинга даже може да се каже, че го обичам. Сега, третата книга, тази поредица е малко ми беше като Марвел филм, т.е. доста екшън, много наблъскани неща, фалшиво високи залози, защото Сара си прави едно нещо, което прави на края на Двор от рози и води, но няма да ви го кажа, защото е спойлер. И си го следва това и си обича да си го прави и тук много го прави. И в един момент такъв няма как да повярвам, че залозите са високи преди това, което се случи. Нали? Тази трилогия също е класически пример как второстепенна двойка я харесвам много повече от главната двойка, макар че и главната я харесах. И друго нещо, с което се характеризира, е, че главната героиня Брайс Куинлан е доста така unlikable, защото тя е party girl и доста така unapologetically е себе си. Понякога се държи като кучка, пие, злоупотребява с някакви други неща, прави много секс и така. И това на много хора, нали, не им харесва. Но аз харесвам Брайс и мисля, че това е така един добър пример за градско фентази, така че ви го препоръчвам, но имайте предвид, нали, че си има сериозно светостроене, така че ако не харесвате инфодъмпинг, нали, може би това ще ви затрудни и си е пикантно, в смисъл има си доста спайси моменти, така че ако сте малък човек, не е подходящо за вас. Следващото романтази, което аз малко говорих за него, но все пак сега искам да ви разкажа повече, това е Позлатена пленница от Рейвън Кенеди. Аз към момента довършвам книга 5. Сега ще ви кажа какво не ми харесва в тази поредица. Не ми харесва, че са 6 книги и че от Егмонт не се знае дали ще издадат 6-та. Това на първо място. На второ място, значи вижте тази първата колко е кратка. Следващите две, сега не ми се вадат, ама те също са кратки. Реално нямаше нужда това въведение да бъде 3 книги. Можеше спокойно с доста, нали, едитинг да бъдат съвместени в една книга и историята да се разкаже в рамките на 3-4 книги. Това, че са 6, за мен малко разводнява нещата и вече го виждам. Значи казвам ви, в момента съм до края на 5-та книга и има си доста пълнеж, т.е. можеше по-стегнато да се разкаже историята. Малко имам чувството, че за пари е направено така, но както и да е. Но защо ми харесва това романтази? Първо,
То е мрачно романтази, така нека да започнем. Второ, има много готино съотношение фентази свят и романтика, както на мен ми харесва. И трето, всъщност водещата тема, особено на първите 4 книги, е как Арин се изправя, Арин, главната героиня, срещу нейния насилник на практика, срещу този, който я е грумвал като дете и как постепенно се учи да разпознава механизмите от другите и намира истинската любов и свободата. И това е много хубаво послание. Тоест, първия крал, който виждате тук, не е любовния интерес. И защото някои хора четят първата и си казват, това беше ужасно, мъжа в тази книга е ужасен. Но чакайте, вие не срещате мъжа. Вие го срещате по-нататък. Май в третата книга го срещахме за първи път, така наистина, който истински е любовен интерес. Това, което виждаме тук е едно недоразумение и това му е целта. То затова се чувствате некомфортно, като гледате и като сме в главата на Арин и виждаме как тя искрено го обича и се радва на всяка трохичка внимание, което той дава, защото той е много нездравословно и тя е едно счупено, използвано момиче. И тя от счупено, използвано момиче трябва буквално се възражда от пепелта като феникс и намира себе си и свободата си. И аз мисля, че това е много силно послание и съм убедена, че тази книга е помогнала не на една и не на две жени да видят токсичните черти на собствената си връзка и да се опитат подобно на Арин да се освободят, така че това е много ценно послание. Мрачна е и защото светът е много мрачен, там има много класови неравенства и съответно борби, има много предразсъдъци. Това е една от поредиците, в които герои получават много сериозно развитие. Арин е един пример. Има една друга женска героиня, която също в началото е супер привилегирована и такава егоцентрична, но в последствие става истински филантроп и нейното развитие, нали, да го гледаме, е феноменално. Така че ако ви обичате книги, които не се свенят от неудобни въпроси и обичате да четете за, нали, развитие на героите, препоръчвам ви тази поредица, но ще мога да ви я препоръчам с чисто сърце, като я завърша. Оставам ми още малко от пета книга, после чета шеста и ще видим. Следваща романтази поредица, която искам да ви препоръчам. Романтази, каквото аз харесвам. Т.е. фентази конфликта и фентази света са на преден план. Романтиката е нещото, което се случва между другото. Това е на Кариса Бродбент, Дъщеря на никой свят. Това за мен е по-добрата поредица на Кариса, сравнявайки я с какво беше Змията и крилете на нощта. На български за момент имаме само първата книга излязла, но видях, че в плана на Artline да е пуснат и втората. Как обаче ще изтърпите между втора и трета, не знам, защото книга втора тук завършва на скандален клифхенгър. Кариса Бродбент, ако я бива в едно нещо, а той я бива в повече, но да речем, че едно, то е да пише обрати и то по такъв начин, че човек е шокиран, защото просто не го очаква. Няма вселена, в която да го очакваш и това е много готино. Това е по-така традиционно класическо фентази, защото имаме такъв свят тип средновековен, имаме магия, имаме едно момиче, което е рубиня и търси свободата си, имаме битки и предателства, дворцови интриги и прочее. И нали, на този фон се случват отношенията между героите. Има, може би, една пикантна сцена в цялата книга, когато нали, героите най-накрая им падат задръжките и имат така малко време един с друг. Но това е за тези от вас, които обичат фентази и обичат любовта да е така някакси между другото да не е водещата, но си е тежка от към фентази неща, така че пък ако нямате опит с фентазито, може да ви дойде тежка или дори скучна, така че го имайте предвид. Но това пак е книга, която поставя напред въпроса за обществото, за това как някои прослойки на обществото са използвани от други, за предателството, за чудовищата вътре в нас. Може също да е много надъхваща, защото аз обичам книги, в които жени се освобождават от оковите си, били те буквални или преносни и в крайна сметка стават кралиците, каквито заслужават да бъдат. И ми харесва стила на писане на Кариса, така че, що пък да не ви я препоръчам. Сега ще ви споделя за една фентази поредица, която аз много обичам, но която получава много хейт и обаче я няма и на български. Така че, ако не четете английски, не знам как ще ви е. Става дума за Зодиакалната академия. Показвам ви тук първата книга. Те са доста повече, но нали, не ми се иска да ги вадя в момента, както казах. Тази поредица не е най-добре написаната поредица на света. Особено в първите книги, особено в Kindle версията по някаква причина, имаше страшно много грешки. Както казва един човек, който следва в интернет пространство, Андрю, The quality is ass, but I am an ass man. Това е чист ескейпизъм и е много такава ентертейнинг поредица. Това е за онези моменти, когато ви се чете нещо пристрастяващо, което не е нужно да бъде с супер висока литературна стойност, макар че двете сестри по такъв начин са си изградили героите, че ти се привързваш към тях. Така че лошо ли е наистина качеството на писане?
Не съм сигурна. В смисъл, аз не мога да се привържа към герои, които са зле написани, но тук абсолютно можах. Това е були романс, т.е. разказва си историята на две сестри-близначки, които се оказва, че са елфи и които, нали, са пренесени от Земята в една друга паралелна вселена, планета, извиняйте, Солария, където живеят елфи. Те тук са наречени фей и имат, нали, различни магически способности. Те трябва да намерят мястото си в този нов свят. И едното момиче, нали, любовната история е с един преподавател, а на другото, нали, главната двойка започва като були романс и това е много некомфортно да го гледаш, да го четеш. Аз по принцип, нали, не обичам такива неща, но това, което тук е ситуацията е малко trust the process. Тоест това, че е були романс, нека не правете асоциация с Рина Кент или с някакъв друг тип дарк роман. Впоследствие тук също имаме много сериозен character development и момчетата, които срещаме в началото, които са пълни задници и се държат отвратително с двете главни момичета, преминават много сериозно развитие и аз мога да кажа, че се реваншират за мъченията, на които подлагат момичетата, особено единия, който, нали, ви казах, че е були романс, той минава през ада, за да излезе от другата страна по-добър и по-толерантен, но тези книги са си, мога да ги сравня с Trash Reality TV, т.е. постоянно се случва нещо, всяка една книга завършва на клифхенгър, така че човек се пристрастява, много сериозно допаминова инжекция са и са си пристрастяващи. И после, като ги завършиш, се чувстваш празна. Така че помислете дали да се впуснете в това приключение. Много са пристрастяващи. Просто дръжте си го това в ума, че са пристрастяващи, че на моменти писането е малко кринч, но много е странно. Случва се някаква магия. Ако нещо в началото ви е било кринч и ви е дразнило, вече към последните книги ви става едно такова миличко и ви носи уютно топло чувство. Ще изпитате много емоции тук, ще се ядосвате на авторките, че са ви го причинили, а и на себе си, че сте решили доброволно да си го причините, но ако ви се чете нещо, което да ви обсеби, без претенции за някаква много висока литературна стойност, бих препоръчала това и пак ще ви кажа, токсичните отношения не остават такива през цялото време. Аз не бих препоръчала нещо, което има отявлено лоши и токсични връзки и взаимоотношения. Всички претърпяват много сериозно развитие и нещата се променят. Ако искате да се прекарате добре с някакво фентази, което имате нужда, нали, от много сериозен ескейпизъм и да бъдете разсеяни максимално от ежедневието си, това е добър избор. И накрая искам да ви препоръчам две драконски романтазита. Първото е Когато луната се излюби, като тук това ще бъде, мисля, че трилогия. Имаме само една книга. Сара Ей Паркър, авторката, отмени датата на втората книга многократно. Вече не знам кога излиза, така че това е, нали, минуса, че не е завършено. На мен ми хареса как пише тя. Тя получаваше много критика и много хейт за начина, по който пише, защото е по-специфичен, по-различен е и виждам защо някои хора това може да ги подразни. На мен обаче ми хареса. Така че тук, ако четете книгата на български, не си мислете, че преводача е правил каквото си иска. Не е така. Просто авторката така пише. Разбирате ли? Нейният стил е по-специфичен и това на някои хора ще им резонира и ще ги кефи, както се случи при мен. Други може много да се подразнят. Така че вижте го това. Интересен е света. Има една така много отчетлива меланхолия, която започва от началото на книгата и ви държи до самия край. И ние, нали, постепенно разбираме какво е. Брутално фентази, т.е. определено си е писано за възрастни, така че има всякакви сцени експлицитни от всякакъв характер. Ако сте под 18, въобще не ми посягайте към тази книга, защото просто не е за вас. Ново има едно такова съотношение романтика-фентази в полза на фентазито, така че за това на мен ми харесва. Има си сериозно светостроение, много добре изграден фентази свят, има дракони, има голям конфликт, има една главна героиня, която не цепи басма на никого, което на мен много ми харесва. Помислете, защото първо стила на писане на авторката е специфичен и второ, защото е излязла само една книга. Другото драконско фентази, за което ще ви разкажа, то пак си е феномен в фентазито, защото в момента са перниши на двор от рози и бодли. Това е Четвърто крило от Ребека Ярос. Също не е завършено. Ще бъдат 5 книги. Към момента имаме излезли 3. И кога ще излезе четвъртата, не се знае.
Значи това, подобно на Zodiac Academy, е една чудесна допаминова инжекция за вашия мозък. Ако искате нещо, което да ви държи интереса и да ви върне обратно към магията на четенето, ако имате нужда от ескейпизъм, тези книги са много подходящи. Особено първата. Първата се чете според мен много леко и много бързо. Не гледайте обема, според мен може много бързо да се прочете, защото няма толкова много светостроение. Това се засилва във втората и третата книга особено. Преден план са взаимоотношенията между героите. Има си доста спайси сцени. Габриела глупости. Ребека Ярос пише спайс много добре, поне според мен. I don't like imagining that my mother wrote some of the things that Your mom writes smut and it's good! Така че няма да е кринч, надявам се. Има дракони, които говорят в умовете на ездачите си, което винаги е готино, кой не обича дракони. Общо взето в тази книга има съчетани много неща, които биха се харесали. В същото време не е много сложна от към фентази част, но това важи само за първата, за четвърто крило. После в Железен пламък и в Буря от Оникс нещата доста се задълбочават от към фентази свят и фентази конфликт. И затова мисля, че някои хора се отказват и не им се чете, защото тук заявката е една, но после малко се променя, защото задълбаваме още повече в конфликта и света. Също така Ребека Ярос не се свени да убива любими герои за читателите си, така че това трябва да го имате предвид. Но бих го препоръчала, т.е. има си причина това фентази да бъде толкова популярно и да се харесва от толкова много читатели. Поред мен, ако очаквате литературен шедьовър, ще се разочаровате, но ако очаквате нещо, което да ви задържи интереса, да ви бъде приятно и малко така емоционално да ви подложи на различни неща, да, това е подходящо. Това бяха всички романтазита, за които исках да поговорим днес. Надявам се да ви е било интересно или полезно поне. Кажете ми дали сте чели някои от тези фентазита, за които споменах и какво мислите или смятате да ги четете. Ще се радвам да се абонирате за канала ми, да ме последвате в другите социални мрежи. Ако има някаква тема, която искате да обсъдим, напишете ми в коментар и ще се радвам да й обърна внимание. Чао и до следващия път!